след джипа и тръгваш нагоре, ще виж там един като коловоз от вода, дете текло. И избираш или от лявата му, или от дясната. Пробва от дясната. Имай предвид, че ако не стане, трябва да влезеш вътре и си караш по него, или просто да влезеш и излезеш от другата страна. Ако не стане, спираш просто. Давай! Виж, оттам е по-добре. И само там трябва да прехвърлиш, може би, от другата. Но не е стръмно, човек. Върни го назад.